Аз съм Иван Димов Шилтън. Пожелавам на ново 10+2 да посъществува много дълги години и на всички участници минимум по едно първо място. Аз съм Стел. Пожелавам на предаването дълголетие, защото това е най-важното и мисля, че такова предаване трябва да живее дълго, защото е различното. Казвам се Наталия Върбанова. Пожелавам на предаването много успехи, да бъде все по-мащабно, защото пуска много хубава българска музика, за което ние сме благодарни и много обичаме водещия ни. 1, 2, 3, да става 10 плюс 10 плюс 20 и разбира се с едно голямо пожелание към водещия Васко Громков с златен микрофон да записва златни хитове в класацията. Ти благодаря, приятели. Още 100 години, че не е в българския дим. Аз съм Невена Тапо и Невена. Пожелаваме ви много готина нова българска музика. И успех на предаването. Аз съм Робърт Уау и пожелавам повече рок. Аз съм Мона. Честит рожден ден! Пожелавам ви още повече хубава музика и продължавайте да подкрепяте българските музиканти. Акустично влизаме за 10 плюс 2. БНТ 2, Васко Громков. 365, знаеш как го правим. Още малко. Искам сега всички да ви чуваме тук. Дали може някакви аплодисменти така малко да ни надъхате? От вас се държахме. Здравейте, аз съм Айн Писмен, съм Northwest Crew. Радвам се, че има такава класация да отразява реално хитовете в България. Дано да продължават за напред в този дух. Респект! Аз съм Цвети Радойчева. Много съм щастлива, че съм поканена на първата годишнина на страхотното предаване на Васко Громков. Класацията 10 плюс 2. Аз съм Тони от група Impay и пожелавам на най-готиното предаване ново 10 плюс 2. Много успехи и да става все по-популярно и гледано в бъдеще. Здравейте, аз съм Мери от Мери Бойс Бенд. Честит рожден ден на ново 10 плюс 2. Искам да ви кажа, че много ви обичам и ви пожелавам да ви гледаме по-често в ефира на Българската национална телевизия. Здравейте, аз съм Еленко Ангелов. От цялото си сърце първо благодарност и ви желая такова дълголетие, каквото и на това на телевизията, от която излъчвате. Искам да пожелая на Васко Громков, автор и водещ на тази класация, кураж и сили да продължи все така да гледа напред, да продължи да има все така бетонна селекция, а така също и тибетско здраве. Аз съм Дедо Крас от група МЛК и като редовен участник в предаването му пожелавам да ставам все по-редовен участник в него. Аз съм Димо Пив и искам да ви честитя едната година. Да се надяваме да е първа и още много дълги години да правите това, което правите, защото всъщност се оказва, че сте май единствени, които правят нещо, което трябва да съществува. Трябва да съществува, трябва да ви има.